Обичаме да си говорим често за това, че агресията сред децата в последните години наистина взима много голям превес и да обсъждаме какви са начините да се справим с този проблем. Ние също ще коментираме тази тема с следващите гости в нашето студио. Димана Митева от Сдружението на младите психолози в България и Петя Събева, която е негов председател. Добро утро! Добро утро! От колко време работи вашето сдружение? Сдружението е създадено от повече от 2 години, като е регистрирано на 10 март 2008. 2 години много или малко време са? За да придобиете реален поглед за ситуацията във Варна специално, за децата, които живеят тук. Реално сдружението функционира доста по-отдавна. То е юридически регистрирано преди 2 години. Благодарение на голямата членска маса, която дава всичко от себе си, за да бъде в полза на обществото, на младите хора, на децата, на възрастните, на семействата. Да, добиваме една добра представа за ситуацията във Варна. А какви са проектите, по които работите в момента? Искам тези въпроси да задам в началото, за да преминем по-нататък към по-сериозните теми, свързани с вашата работа. Един от последните реализирани проекти е за превенция на риска в интернет пространството. И тук съм си позволила да изнеса малко информация в графики и проценти, че доста голям процент от децата, проведено е между 12 и 18 годишни деца и родителите са около до 50 години стига горния праг. 60% от тях са се натъквали на нежелани сайтове, без да искат, автоматично им се отварят такива прозорци и те, без да имат такова желание, стават свидетели на агресия, на проституция, знаете, има различни сайтове, на предлагане на търговия с забранени вещества, също е висок процент, 37%. Всъщност по-опасното, което е, че родителите не виждат този процент. Те не знаят какво виждат точно децата така, в интернет. Да. Голям процент от родителите казват, пак ако не се лъжа 77, че децата им, при влизането им в стаята, децата им затварят прозорците, т.е. те правят нещо скришно. Нещо, от което се притесняват и знаят, че е нередно. Именно. Добре, как може да бъде овладяна тази ситуация? Дори да се говори на децата, ако тези нежелани прозорци продължават автоматично да се отварят и да се блъскат в вниманието им, рано или късно някой ще погледне, за да види все пак какво е това нещо. Значи, освен проучването по проекта, има още 2 продукта, които са изработване на наръчник за родителя и методология за професионалисти, които работят с деца. Наръчникът за родителя съдържа точни инструкции, много така елементарно направени и достъпно направени за родителя, как да защити своя компютър в къщи. Как да ограничи достъпа на детето до такива опасни сайтове, където също така оръжие се продава, наркотици по интернет. Много големи са рисковете. И тъй като границата на децата все повече пада, те почват от 1-ви клас вече да се справят много по-добре от някои възрастни с компютъра. Всъщност този наръчник е много лесен инструмент, дори за човек, който не умее да борави с компютър, да защити домашния си компютър от всички тези опасни сайтове и форуми и така, чатове. Да, ние вече май трябва доста неща да защитаваме в къщи, да слагаме забрани, както и на телевизионни детски канали, така и на компютрите си, но не може да защитим децата и не можем да им забраним да се виждат с други дечица, които, когато напуснат дома си или в училище, или на детската площадка. Има някои дечица, макар и на 7-8 години, които имат доста агресивно поведение. Как може да защитим децата си от попиване на такъв тип поведение? Защото в тази възраст, крехка, важи поговорката: с какъвто се забереш, такъв ставаш. Така е. Няма как да ги защитим напълно. Единственият начин е
да се обръща повече внимание на децата, да се изгради емоционална връзка, която много от родителите са загубили поради динамичния начин на живот, работа, забързан начин на живот, да се възстанови тази емоционалната връзка, чувство на доверие между родител и дете, то да се чувства сигурно, уверено, да чувства опора в родителя, така че да му споделя повече. Разбира се, тези всичките защити на сайтове, на компютри, защо? Защото детето е емоционално незряло предучилищна първи клас за опасностите, в които може да се сблъска. Точно така, както и филмите, и филмчетата с агресия, електронните игри с агресия, където пък да не говорим, че в електронните игри с агресия, компютърните игри с агресия, всъщност то много лесно се научава да убива там безнаказано. Там, ако убиеш, получаваш точки, бонус точки. Докато в реалния живот не е така. И те изграждат една такава илюзорна представа за добро, за лошо, за престъпление, наказание. Така че много сте права за това, че насилието е навсякъде.